става, хора? Аз съм Томи и днес играем Minecraft Pocket Edition в Hypixel и ще поиграем малко Skywars. На мой любима мап. Рън! Очаквайте днеска да направя един стрим в YouTube. Първи стрим у YouTube. Първи стрим ever. О, така ще го кръстя. Първи стрим ever. Айде, супер. Така, айде сега да видим. Дай, набързо ще се опитам да отида. Не! Пак трябва да играя. Стига, бе. Сори, че няма го пускам на пауза. Когато мирам, ама ми се бъгва. Ми се бъгва, е много гадно. Сега. На един от най-смотаните мапове, който изобщо не го харесвам. В миналия опитах се да направя един друг клип, пък победих 2 пъти там, пък какво стана? Майка ми ме извика и си спрях клипа, защото и ако тук ме бутнат, така ще се изнервя. Не! Аз... Но почнах да им се изнервя. Дано така да не фейлвам на стрима. Айде да. Мразя го това. Какво, бе? Айде. Ако ги пусна, дали ще мога да се кача? Ми изглежда, че не. Айде. Айде. Нямам стигнати изобщо купчета. Мразя го този мап. Тук ми дава, ама там не ми дава. Тук ще се самоубия. Тук. Айде. Дано само да не стане как преди, защото този път вече ще изперкам. Това Кай ли е? Не. Какво? Супер! Тома най-много обича. Айде.
Айде. На всеки мап ти дава различни айтеми. Едни и същи, но различни. Айде. Ето чест. Ай, тя ще ги взема. Кой ма бие, бе? Я вие там се трепете, мен не ме гледайте. Ето го. Ако падна. Не! Не! Ти да ми да изрека някои думи. Ето, 3, 2, 1. О! Аз няма повече да играя Skywars в Live VOD, защото там не мога да виждам хората и почти при всеки е така. Бъгнати е някой сървъра. Не, няма да слизам там долу. Ще си го към средата. Какво стане? Махай са. Айде. О, супер. И оня е там ще хора също да го убия, само взема блокчета. То се лефнал. О, ябълката. Ще му взема меча, тези. И още... И то кабелстоун, ама. Дай ще ходим към средата. Не, стига, бе! Уф. Направо това ми изкара извън нерви. Последна игра ще е това за този епизод.
Айде. О, то мъп не съм го играл. Би трябвало да е як. Веднъж го играх. Лък, супер. 2 ябълки, това е хубаво. Зареждване. Пак повтарям, днеска очаквайте стрим в ютубето. Уния да си обира честовете, аз си влизам тук към среда. Стига бе! Еми, това ще е. Сори. Изнервих се. Чакайте, ще отида в хуба. Еми... Аз бях той МБГ. Я чакайте. С това момиченце. Айде. Аз бях той МБГ. И до скоро. Чао.